Диче, кажи къде ще ходим, Влад? За филма. Сега тръгваме един много готин остров, тук организираме с Каринчето. Света Анастасия, стари реликви ще гледаме, има музей, има църква. Жестоко, аз толкова обичам страните. Ще бъдем тук дедо ни дело. Рибка ще хапнем. Рибка ще хапнем. Абе, на хубави работи отиваме. На българските старини. Любима България. Нещо любима България. Правим ви екскурзия по интернет. Чиго? Арабе, делай горе. Там бяхме тук на още да сме си на остров Света Анастасия, точно така. И ни показаха много интересни места. Адела е много притеснен, че не върнахме чантата на Яна, но вече я върнахме, която си я забрави. А обяда беше страхотен. Ядохме миди, кюфтета, кебабчета, всичко бяха ни направили специална маса. Разбрали се от Бургас, че ще идваме тук, капитана на корабчето е казал. Боговете идват и пристигаме и те ни посрещат. Горе маса на тераската, въобще до една хубава джанка и до една хубава дюла. И дичката иска от джанката сега да я набере и да си направи пращина и да си прави ракия. Диче, кажи нещо на хората за острова. Острова, ми вече сме островитяни. Сейчас му взема документи и ще ви кажа. Брахме се от островчето, беше много приятно. Сега ще почиваме малко и отиваме да правим саундчек и концерт. Отиваме в моята любима дестинация Созопол, защото тя за нас е резерве. Това е като дядо. Това е като скандал. Вече сме на амфитеатъра в Созопол, след малко почваме и направо ще гръмне всичко. Здрасти! Оправяме микрофоните и се приготвяме за концерта след малко. Много ключко си изкараме тази вечер. Да, без да ви чувам още един път! Най-новата ни песен, химна на лято за тази година.